вечер. Свършихте ли? Не още. А кога? Търпение, мило. Трябва да прегледам партидите на Кондоянис и да подпишем договора. Освен това, той ще прехвърли на мое име в Базел 1 милион и 200 хиляди швейцарски франка. Това е триумфът на моето надбягване в живота. Но може да издъхнете като маратонски бегач. Ха! Глупости. Още малко търпение и ще заминем за Швейцария. Боя се, че ще стане късно. Вие се отекчавате. Ще трябва да ви намерим някакво развлечение. Аз си го намерих сама. Отивам на острова. С кого? С фон Гайер. Не позволявам. Ти почваш пак? Прощавайте. Лека нощ. На острова все пак трябва да ме придружи някой. Не позволявам! Цяла София говори вече за поведението ти. Мислиш, не знам, че съм останала любовница. Да, по твоя поръчка. Няма да те пусна каквото и да стане. Ще направя скандал на улицата, на самото пристанище. Опитай се и ще видим. Гестапото може да арестува Кондоянис. Ти искаш да ме увериш, че ще действаш както по-рано. Не както по-рано. Искам да кажа само, че твоите интереси съвпадат с моето поведение. Така ли? Така ли? Мръсница! Ти искаш да отидеш на острова само заради любовника си! Но аз няма да позволя това. Чуваш ли? Няма да ти позволя да мръднеш от тук! Подяволите! Кондоянис! Подяволите сделката! Подяволите гестапото! От нищо не ме е страх! От нищо! От нищо! От нищо! Не викай. Аз те обичам, Мители. Обичам те. Само ти ми оставаш. Най-после струвам повече от Никотияна. Сделките ти. От парите ти. Остави ме. Още утре ще се върна в София. За да вършиш безобразията си там, нали? Не. За да поискам развод. Какво? Развод ли? Развод? И ти мислиш, че аз ще се съглася? Не ме интересува твоето съгласие. Мръснаха ми вече непоносимият ти характер. Пиянството ти, скандалите ти. Каквото и да реши съда, аз няма да остана с теб под един покрив. Ирина! Няма да правя никакъв скандал. Ти можеш да отидеш на острова. Защо? Опасно е да пиеш. Какво те засяга това? Има нещо човешко, което още си дължим. Добре. Така. Ти вече разбра как трябва да се държим един към друг. Нали?
Да, разбрах. Лека нощ. Подпишем договор. Елате след това при нотариус. Довиждане. Адио. Entschuldigen Sie, Herr Generaldirektor. Bitte zum Telefon. Danke. Warum sind Sie allein? Ich habe die Stelle vergessen. Seit einer halben Stunde irre ich umher und suche dich und der Kollege könnte mich nicht begleiten. Haben Sie mich gründlich besichtigt? Ja. Sie müssen Ihr Gesicht wieder in Ordnung bringen. Danke. Kondoyanis ist verhaftet. Der deutsche Geist beginnt also, Lösegeld von den Schiebern zu erpressen. Ja, der deutsche Geist ist zugrunde gegangen. Schweinehunde, Gauner und Mörder haben ihn dahin gebracht. Denn niemand hat gewagt, sich ihm zu widersetzen. Auch ich habe es nicht gewagt. Nicht aus Angst, sondern der Romantik halber. Und wegen dem Tabak. Вашата романтика е също така покварена. От насилието, от точността, от безумната идея, че сте богоизбран народ. Kostov hat mir telefonisch mitgeteilt, dass Ihr Mann erkrankt ist und nach Sofia gebracht werden muss. Wir werden sofort aufbrechen. Sie auch? Ja, Der Weg führt durch Gegenden, wo Partisanenabteilungen operieren. ich weiß. Аз съм длъжна да бъда при него. Тогава ще дойда и аз с вас. Варум,
Вие ли сте военния лекар? Да. Моля ви, в лазарета лежи болен човек. Елате веднага. Нямам време да се занимавам с цивилно. Ето ви документи от военните власти за съдействие. Вижте. Плюя вече на тия бумаги. Но вие не може да плюете върху човешкия си дълг. Да, така пише и в Евангелието. Но не мога да разбера защо трябваше да ме осъдят на толкова години затвор. Тръгвай! Когато един мръсник донесе, че съм превързвал ранени партизани. Извинете. Прощавайте. Къде е вашият болен? В лазарета. След малко ще дойде. Hau ab da! Ach, das macht doch nichts. Wohin gehen wir jetzt? Zum Teufel! Кома. Помогнете, моля. А какво значи това? Несъзнание при остра инфекциозна болест. Предполагам, че е тропична малария. Пие ли много? Прекалено. Да. Сърцето му прилича на бракувана помпа. Ще му направя инжекция с кардиозол. Ще издържи ли пътуването до България? Съмнително. Знаете ли кой е той? Знае жена. Титюнете. Искам цялата стойност във франкове. Гешефт. Не съм виновен. Не! Самодъл! Ще подпалваш титуда ми! А? По 2000 лева и бутилка ракия на пасачите. Вдеглете веднага трупа! Не искам следовател! Мълчете. Оставете. Нямам намерение да Това са запомня. глупости, няма нищо верно в това. Сигурно. Но какъв е този саботьор, а? Вие започвате да ме разпитвате. Не съм станал още комисар. Отивам за плазмофилм. Костов, Какво има? По-добре ли ви сега? по-добре. А Кондоянец дойде ли? Не, няма го още. Трябва да подпишем договора на всяка цена. Костов, видяхте ли как принудих тази гръцка хиена? Ме ославете ли? Студено ми е, завийте ме. Още. Ирина, няма ли? Ще дойде. Доведох и помощник. Чаша вода. Той се отекчава при нас, а тук може да бъде полезен. В Евангелието е писано да помагаме на болните, нали отче? Що? Заповядвате? Заповядват пагома и Светото писание.
Спомните ли си? Татко Пиер се отплащаше на лекарите. Както трябва. Как ви е името, докторе? Не се шегувам. Заповядайте. Това е само аванс. Вие сте забравили студента от демонстрацията при Александър Невски. Вземете, не се стеснявайте. Пишете сам името си. Като ви излекувам. Докторе. Ще мина да го видя пак. Моят съвет е да се изтеглите по-скоро. Ще ни шкодят тия гадове. Господи, спаси дечицата.